Добре, И добре. какво са хора? Аз съм Гопито ВГ, тук с мене. Порче, разбира се, днес ще реагираме на новия сезон на Кървава вълна. Няколко години на пауза, най-накрая вече тук Кървавата вълна. И Точно ще така, бъде. хора, Кърва на нашия приятел Дени от The Boxing Country беше качил днес 5 октомври от 10 часа реакция на Кърва вълна епизод 1, сезон 3. Ние ще сме, може би, първия канал, който ще спробваме най-бързо да качим клипчето в интернет, за да може Да. вие да видите нашата Най-добър реакция. алгоритъм. И така, хора, за още подобни клипове може да се абонирате за нашия канал, да ставите лайк и да Да. напишете коментарче долу. Да, напишете коментарите дали вече е вашето мнение, така че да. Лайкваме това видео и така че. Сега може би ще почваме, ама няма как му имената, защото ще е мега дълго, обаче, така че може да оставите на една пауза. Да бе, знаят ги всичките инфлуенсъри, Дени, Йони, Йоан Петър, да, хора. Ще спираме, нали, по време на клипа, ще коментираме някои части от видеото, по-интересните така моменти, които намерим. И това е. Дано ще излезе и в другия епизод 2, така че ще реагираме напишете коментар, че Да, реагираме. ще реагираме. Лайквайте видеото, колкото повече лайка, толкова по-бързо ще реагираме, когато излезне епизод 2. Добре, бате. Защото на 12 октомври ще излезе епизод 2, така че ще реагираме, няма никакви проблеми. Stay tuned. Така. Активирайте си камбанката, за да не изпуснете реакцията на 12 октомври. Да, активирайте камбанката на канала на Антилопа, между другото ще бъде доста яко, така че няма. И на Гопето Хикс Hyper G реакция камбанката. Да, Мане, представя си филмното премиерата ще е най-вероятно най-добре. Добре. Ще видим. Айде! Раз, два, три! Добро начало има. Ети ги как е като цяло. Музиката топ. Ето и вие в София как да се намерите аутки, бате. Най-доброто. Голями сте палаци всички там, а сега ще ревете. Ти блафираш. Много ясно, че блафира. Виж, че печели всеки път. Аре, плащайте и закривайте панаира, бе, смешници. Абе, кой ще нарича палачо ти, бе? Казах, че си смешен. Да я питам ли нея или ще ми потвърди? Ако не може да губите, не играете. Разбрахте ли, бе, палаци? Щях да вада кеша бързо, защото там ми изглежда малко нестабилна. Ако някой има намерения да не си спазва уговорките, да казва сега или ще кажа аз. Хайде, момчета, нали така се разбрахме, рез печели, рез губи. Стела, би ли дошла да поговорим за малко? Джон, нали виждаш ли, че в момента с Луна си събираме пачката? Ако виждах... Луна, президент! Слепия. Ара, аз ще поема тук. Новите герои Аре, в давайте всичко на маста. Бате, герой са това, което беше. Да видим. Ситуацията не е добре. Аз може да не виждам, но чувам всичко. И колко време му остава? Не знам, но ти трябва да си готова. Ами ако аз не искам да я вода тази глутница. Виктория щеше. Виктория е мъртва! Заровена, разядена, няма я! Права си. Финала на... Това е точно финала на последния сезон, когато Виктория си беше отишла и тази, дето е линшото, уж се пада доведена сестра и сега май тя ще трябва да води гудницата, някакви такива професии. Да, между другото е Ма доста яко. интересно какво е станало и с Денито. Сега ще видим. Антилопарът. Любимият Той- антилопара. Ама и ти си една разстроена слепеца. Трябва да говориш с него поне докато имаш време. Благодаря ти, че поне ти винаги си до мен. Ако ще играеме, почвай да редиш. Окей, залагам всичко. Ама само ако вие заложите тройно.
Ела, мила моя, не се плаши. Аз просто не исках да те притеснявам. Не може всеки баща Това е баща. на своето малко вълче. Аз вярвам, че ще се пребориш с тази болест. Глупости, миличка. Аз моят живот съм си го изживял. Говори така. Сега ти трябва да станеш алфа. Ти трябва да поемеш глутницата. Аз не бих могла да те убия. Можеш. Ако ти не го направиш, някой друг ще го направи. Такива са правилата. Такъв е живота. Какво значи не искаш? Да не мислиш, че аз и майка ти искахме. Да се събереме. Това са правилата. И ние трябва да ги спазваме. Надявам се, имаш предвид някой младеж. Да моля ти, просто си почивай, аз ще се погрижа за всичко. Просто си почивай. Знам, миличка. Ти си моята кръв. Знам, че ще се погрижиш. Върви сега. О, много тъжно. Айде интрото! Айде! Let's... Лина. Лина! Ива! Тузи! Рени! Аз лъка, брато. Арчера на Clash Royale, дами и господа! Трипъл Арчър. Точно така! Йоан! И они бомбони. Да, точно така. Адам! Елис! Филмът Кървава луна. Остава, брат. Дани от Анди Студио Лаб. Не искам проблеми. Жалко! Ние пък точно това искахме. Шефчето не е щастливо. Предупредихме те, че с парите. После ще се занимаваш с нас. А и в момента за главата си има доста солидна награда. О-о. Ще бъде тройно. Първият арчер в Clash of Clans, дами и за господа. парите, чиче. Той ни е лидер. Но не ме разбираш. Момчета, имам семейство, моля ви се. Спокойно. И за тях ще се погрижим. Оцели го Лаб. Сребърни стрели. Само да приключва с това нищожество и ти си следващата! Не дей! Кажи на Радо, че ако още веднъж наруши споразумението си, и ти, и твоето приятелче ще станете невероятен трофей в някоя хижа. Последен шанс, защото аз съм търпелива, но колежките ми не са. Така ли ще оставиш да ти говори някаква жена, бе? Симо, да се махаме. Той Радо ще ги оправи без това! Благодаря ви. Без вас сигурно щях да съм мъртъв. На твое място не бих се радвала толкова много. Имаме доста да си поговорим. What? Айде, сега него. Абе, Рада е станал Долето го бремай. да праща глудницата си струва. да тероризира хората и през деня. Май е време да му направим едно посещение. Не мисля, че сте тук да коментирате, а да работите. Я ни дръж такъв тон, Ния. Да, шеф, каквото кажеш. Ако цирка е приключил, бих искала гостене ни за разпит. Още до вечера.
Трябваше една от нас да поеме управлението. Всички го съгласувахме. Тя е мусет за тези неща. Не е ли странно как нейният усет е още преди нещо се случи? Ния, после ще говорим. Не ме гледай така. Той тежи поне 90 кг. И какво искаш да се правиш сама с уликите и после с полицаите ли? О, не, с тях изобщо не искам да си имам работа. Никога не свършва добре. За тях. Как си нямаме един минибус, ще да е 100 пъти по-лесно. А се забравях милионите вкъщи. Елена свира на китара. Така, Линшо. Спирай колкото искаш. Добре, как Пет е. пъти повече печалба. Палеците изобщо не се знаят как ги шаним. Не искаха ме чух. Айде бе, китериска, факт ли? подслушваше. Ти нищо не ми казваш. Как да знам какво става? Ще трябва да го убия. Какво? Ще трябва да го убия, Луна. Ма ти знаеш, че той е Му на президент. Не знаех. Виктория трябваше да си свърши нейната си работа, аз и ти просто да си пътуваме из света и... Е да обираме някакви богати по хотелите. О, ес! Най-доброто. Аз просто не съм готова. Баща ми очаква от мен да съм някакъв силен лидер на цялата глутница, а те половината буквално ме мразят, стига. Те мразят половината без теб. Мразят те всички. Стига. Без мен и Джо, разбира се. Да, мерси. Просто ми се иска да знам какво ще да стане, ако Айде тогава. ти си луда. Аз съм луда, тя е луда. Не го мислиш наистина? Аре бе, човек, знаеш какво ще направи за малко пари? И Линшо е луда. Айде! Еба си тия са станали някакви крадци, човек. Не беше крадал предния сезон. Баш хотела, човек, гледай какво става. Мистер Пица, брат, нормално. Айде, мистер Пица. Спонсорите. Мате, открадна пицата Мале, Гошо, чувствам се като да крадем пица в входа, човек, в Карлово. Дето моите приятели работят. Бягаш и не плащаш. Така е, да. Безплатна пица, кой ти я дава? Да, кмета на Карлово ще го... Ние не сме кръци, брат. така. Не правете така, хора. Не правете това вкъщи. Пицата на чужди хора или не крадете пица от където и да е. Да, така е. Стига си пил, бе, Марто. Пенев, кой си? Тока. Шеф, ние се опитваме. Това е Радко, брат. Радко, така се каже в... Може направо, да. Да го опия и... Много е вкусна лава бяра, човек. Сребърна И си ли го Виж правил го на за- Ламбер? Това бер е хелуинския, брат, най-новия. Той сега излезна. Аз бих приордърнал да го тестваме, май. Ако може е втора част. Yes. Айде, stay tuned. Канала на HyperGVox. Ява, по-близо да видя. Сребърна стрела. Себе! Една сребърна стреличка ли ти е проблема, моето? Една сребърна стреличка ли, бе? Какво ме гледаш? Тебе боли ли те нещо? Не, шеф, аз съм добре. Жалки сте, бе! Жалки! Тука глутница ли сме или детска градина, бе? Какво ми мълчите като пукели? Искам отчет! Бяха 3. Мария и другите 2 момичета. Ау! Ма големи сме мъжаги. Ако не отида аз да си свърша работата, какво? Всички ще ни се подиграват. За смях. Преди ми се разкарат от очите, искам да ми кажете къде е този мошеник, дет ме мами с парите. Остана при овците. Перфектно. Какво ме гледате? На ваше място щях съм по-нисък от тревата. Мишки. Ай, марш. Мале, там отзад е скъсано. Между другото. Да, това са Радко
Силвия, мисля, че да беше това момичето и денето се казваше Алекс. Алекс, аз се сетих Алекс. Казваше Да, втори първото този, сезон. да. I'm gonna get you one way or another. I'm gonna find you. I'll get you. Изчезвайте! Имам работа. Тя вече знаела, че ще дойде. То не ми трябват някакви особени способности. Просто сте супер шумни. Добре, да просто искахме да те питаме едно въпросче. Ами питай. Тоест, искахме да за бъдещето съвет. Фладурки. Аз вече не гледам, не се занимавам с такива работи. Ами сега... Виждам, че си бременна и че бащата е извън картинката. Кой ти каза? Виж, това въобще не е важно в момента. Важното е, че бащата не е от глутниците. Ако ти фана и ти забия тая пила в гръкляна. Нали може така да си говорим? Виждам и тези парички, знам, че ще те оправят. И да оставиш приятелката ми да си зададе въпрос. А след това повече никога няма да се видим. Насаме. Пиеш ли кафе? Ти изчезвай! Ау! И ти какво очакваш? Това е сребро. Намислила ли си какво да питаш? Пи! Цялото. Йой, тя се изплю. Лео! Казах ти не пред всички, какво правиш? До кога ще сме в тайна? Лео! У нас... Обичам те. Обичам те, бе, човек. Лео! Ще дойде подходящия момент. Не съм сигурен. Просто в момента не трябва Стела да ми вижда, окей? Виж... Няма да те чакам вечно, да знаеш. Пи! Ти какво очакваш? Да ти хареса ли? Сега, каквото и да се случи, запази спокойствие. Селин? О! Остана! Селин? Остана! Айде, препадна, брат. Има нечиста енергия в тебе. Бъдеще, минало, сегашно. Търси отговорите в миналото. Селин? What the убиха ли, бе? Тя тази пущуря. Бата е това. Жената е като магнит, човек. Може да стане по лесния или по сложния начин, но предвид методите ни, бих ти препоръчала да избереш първия. Не разбирам. Кое не разбираш? Как се стига до твоята ситуация? Добре, нека да се опитам аз да ти обясна. В досието ти пише, че имаш транспортна фирма, която обаче не се справя особено добре. В същото време, за един месец ти си изкарал толкова много пари, че си успял да платиш кредита на цялата фирма. Това мен не ме интересува особено много, но знам, че има определени органи на реда, които със сигурност биха се зарадвали на тази информация. Така че, мога да ти предложа следното нещо, понеже както виждам тебе не те е особено много страх. Не можеш да останеш тук. Поне докато не решиш да проговориш. Защото някак си разбрах, че имаш и семейство. Радо е буклук. Помолих го за пари назаем и след 2 дни ми се обади да му ги върна, иначе щял да ме убие. Обаче ти вече ги беше инвестирал, или по-точно изгубил. Добре, но каква ти е връзката с Радо? Информация. Един от моите тираджи е бил в глутницата на Борис. Аз бях просто с връзката. Радо има човек отвътре. Има картица, разбирам. А това Радо защо го интересува? Власт. Поеме ли властта, остава единствената алфа в целия окръг.
Защото Радо с власт може да ни скрие всичките в малкия джоб, включително и вас. Помниш ли, когато те разпити я караха да й се повдига? Много неща се промениха. Само, че не знам къде се объркаха. Виж, Ния, аз имам доверие, но не безгранично. Ние тук сме един екип. А очевидно тя има огромен проблем с комуникацията. Ти няма ли да спреш тези обвинения? О, Ния, няма да повярваш кой се опитва да влезе в щаба. ясно. Отивам да предупредя останалите. Всички знаем на какво е способен. Какво прави така? Един спокоен Сега ще ден видим. няма тук. Сега ще видим сузерени как ще е. Лудия, брат. От всички глупости, които можехте да извършите тази вечер, вие избрахте да застрашите живота на член на глутницата. Аз не съм изненадан. Стела, сега не можем да си позволим да загубим още един член на глутницата. Че просто ми трябваха отговори за някои неща. И намери ли ги? Добре де. Аз съм виновна. Но откъде да знам, че това няма да е добра идея? Просто исках да я разведря. Стела, трябва да приемеш съдбата си и да убиеш баща си дете. Нямаш друг избор. Това, че нещо е традиция, не значи, че няма друг вариант. Сега не е момента за претенции. За какво кажа, докато се усмихва от това? Може би. Стар познат. Той се усмихваше и викаше, сега не е момента за претенции. Все едно трябва задължително да... Не знам, все едно е радостен, брат. От това. Тръгваш, тръгвам с теб. Не, аз. Селин каза, че има нечиста енергия, тук има нещо гнило в глутницата и аз мисля, че е картица. И аз чух подобни неща. Луна, ако тръгнем и двете, ще оставим място за съмнение. Няма как да го направим. Ясно. Моля те, трябва ми точно един ден. Моля те, само да аз мога да ви вярвам наистина. Знаеш, че никога не съм предавал баща ти. Няма да предам и теб. Какъв е този Добре, но пич? това ти е за последно. Следващия път изобщо няма да те питам. Обещавам, другия път си смели. Абе, дами. Не помня тази вечер да съм викал ескорт. Ти не дей много да остроумничиш. О, Марче, разбрах, че си разпитвал за мен и реших да те посетя. Ако направиш само една грешна стъпка, още тази нощ ще се... Брат, виж какво се служи на телевизора, бе, някакъв Може ли бърколак. да правите компания на госта ни, да поговоря с Радо малко насаме? Добре, не смяташ, че това вече е супер нагло. Ния. Благодаря. Ако моите поданици се държаха по този начин, отдавна да правят компания на Свети Петър. Какво искаш? Не знам. Си пречим ли? Колко пъти да ти кажа, че не можеш да идваш просто ей така? Колко пъти ти казах, че не мога да се месиш в моят бизнес. Имахме оговорка. Която ти явно искаш да унищожиш. Никой и ние нищо не знаят. И от кога това е мой проблем? Твой проблем е. Ако кажеш на централата, че не си върша работата както трябва, и аз, и ти изгаряме. Радко. Ма виж сега, ти се намеси в моите неща и не остави моите момчета да си свършат работата. А ти не беше ли казал, че ще пазиш гърда от други глутници? Или вече си размиваме обещанията? И аз, и ти знаем, че методите ми не винаги са правилни, но намеренията са ми абсолютно чисти. Аз пазя твоя гръб, ти пазиш моя. И отделно от това ти дадах прекалено много време да разбереш това, което искаш. Дай сега да не си разваляме хубавите взаимоотношения, а? Добре. Но не тук. Има прекалено много камери. Ние ще го пуснем, ти после прави каквото искаш. И между другото, бижутерията на 78 улица, разбрах, че ще има едно обирче. Ако евентуално тръгнеш сега, ще мога да го спреш. Беше ми приятно да си поговорим. Лек ден. Нищо не се чува през тази врата. Да, звукоизолирана е. Аз
на вашата шефка изобщо не е чиста работа. Аз познавам престъпници, знам как мислят. И ти какво толкова знаеш? Дали и ние да не се включим в този разпит, а? Никол, ние имаме случай, тръгваме. Ами този? Освободете го, нищо не знае. Оставила си Радо в щаба. Оправих се с Радо и той си тръгна. Така че ако може да приключим с приказките, идем да работим. Не ме освобождай. Не, остави ме тук. Моля те. Тихо, Моля те, за моля да те. не те смачкам още сега. Oh yes! Come on, baby! Всеки път ние го изяждаме. Кои ние, бе? Мен простреляха, не тебе. Абе, тебе не ти ли мина вече? Това е сребро, маняк. Сребро. Не може на Радо. Всеки път ние... Добро, маняк вика. Знаеш, те си е Радо, бе, не му обръщай внимание. Ала, не трябваше ли тия да направят някакъв обир, брат? Ай го, Алекс. Алекс се поравява, айде. И е докопал браза от някъде. Ми да. Или това може да е друг персонаж, също. Не, това трябва да е Алекс. Да, 100% е. О май гад. Бах ти очи. Стана зло куче. Ръковагнен. О, damn. What the... Брат, той се превърна в истински звяр. О, ге. Изглеждаш ужасно. Яко си се отпуснал. Какво искаш? И аз съм добре, живея си, развивам се, благодаря ти много, че попита. Не ми е до никого. Добре, ти смяташ ли да станеш от мен и това ти харесва? Не искам да те виждам, тръгвай си. Де да можех? Какъвто и да е проблема, ще се справиш сама. Става въпрос за Виктория. Знам, че още я мислиш и на мен ми липсва. Мисля, че наистина е време да си тръгваш. Тя е мъртва заради теб, Алекс. Всеки сам си определя съдбата. Да, но нейната съдба я определи ти. И ако поне малко ти пука за нейната памет, ще ми отделиш 2 минути. Алекс, стой! Алекс! Во. Алекс е станал някакъв учебник, брат. Той идва така пообяснял. What? Той се завърна. Разбрали какво стана тук, бе? Той уби баща му. Той уби бащата на тая, брат, забравих. На Линшо. Стела ли беше Линшото, брат? Да. Да, Линшото. То, бате,
Баси интересното стана сега, защото той уби баща и пълш, Лина трябваше да го убие, за да може тя да стане алфата, а сега то пича стане алфата. Брат, не знам, интересно са го измислили новия сезон. Той с качулката се случва, ако беше Наистина с има маската хакер апгрейд. човек. Има апгрейд супер много от предните 2 сезона, човек. Има супер много апгрейд. Това е обикновено хора във филмите няма такъв апгрейд в новите сезони. По-скоро първият сезон, даже и на сериали и на такива, е най-як. Може да е, да. Следващите сезони по принцип ги скапват. Правят ги много лоши и на филми, на сериали, на всичко. Обаче такъв Кръвната луна е обратното, брат. Започна като някаква пълната комедия, човек. Смешка, смисъл, не беше направено хубаво. А тук вече са го направили много по-интересно, брат. Ето, той Алекс се превърна в някакво куче. Убиха сега на баща и друг ще стане... Друг ще стане такъв алфата на глутницата. Даже този пич беше на приятелката на линшото гадже. Да, беше, така че, брат, заплетаха се нещата от първи епизод още. Иначе този епизод е 10 от 10, да не забравим. Да. Днеска май се отървах на косъм. Баси малата, брат. Какво е да те претрепят за 2 минути? Кипът на Ламар Бейер има специално не знам за вас. Това го прекинаха това, брат. Това ще е рекламата на новия вкус, това може да го... Айде, това ще го ерегираме най-последното. Дай да видим сега. Чуйте добре. Някакъв лук, брат. Бах ти призва. Oh my god. Най-доброто! Новият Лама Бера! Нула захар. Да! Най-добрите! Его е меченцето, бата. Какво ще кажа за този епизод? Гоше? Хареса ли ви? На мен ми хареса, между другото, този епизод. Не, епизода не беше лош, в началото не започна добре, бе. Не се случиха толкова много работи, да, беше яко първото епизод, че завърши доста интересно, така че stay tuned, братле, да разберем какво става втория епизод. Да, втория епизод ще видите как ще е доста интересно и така. Извиня го, трепаха бащата. Като цяло, интересно са го измислили и е много по-добре от първият епизод, но те първо предстои да видим и още герои, защото както виждаш тук на клиповете, дето ти излезнаха сезон 2, брат, виж колко герои има, дето... Да, беше. Никой не знае какво е станало, в смисъл няма го Галин, дето Галин игра там шефът им, Мушкин. Да, Галина беше шеф. Гери, не знам си това няма. Другата му приятелка, която беше на Дени там от този филм на Алекс. Десита също игра. Няма брат също, а има там 3-4 човека, където сигурно ще ги покажат по-нататък. Да, надявам се, но stay tuned. И така. И това е като цяло, хора, е така. Хора, до тук ще днеска това видео. Надявам се да ви хареса видеото. Ако е така, дайте пъни лайк, абонирайте се с YouTube канала с камбанка, да не пропуснете нито един клип в този канал. И така, как беше епизодът беше доста яко. Кървавата луна, сезон 3. Епизода беше много яко, горе на Кървавата луна. Нашия приятел Daniel the Box Антилоп, shout out Daniel. Много як сезон, ще бъде мега яко. Нямаме търпение за следващия епизод, хора. Вие, абонирайте се за The Boxing Antelope. Абонирайте се с камбанката, харесайте клипчето, 12 октомври излиза новият епизод на Кръвна луна. Ходете, гледайте го в канала на Дени, лайкнете, след това елате и вижте нашата реакция и какви са нашите впечатления от това клипче, което те са направили и така.
Добре. Може да абонирате и за нашия канал. Да, ще оставяме до описанието, така че може да се абонирате абсолютно всичко, да ми помагате супер много на мен и Всичките канала. социални мрежи ще намерите долу в описанието. Лайквайте ни, шервайте ни, пишете всякакви коментарчета. Долу хареса ли ви, какво мислите, какво очаквате, какво Кое ти е очаквате такова, не? за новия сезон. Точно така, напишете какво очаквате за новия сезон на Кървавата луна. И така, аз бях HyperG, а ти? Аз бях Гоптове и на здраве машинки, лека вечер.